И какво са хора, аз съм това отворил и това е. Odyssey VR. И ние сме BG Company. Днескашното видео ще ви покажем как да убиете повечето чудовища в Animal Company, като Mimic, като Giant, като Anglerfish, Traffic Light и кокошката и Мистер Армстронг. Нека да започваме. Първото, което ще ви трябва е или кролбар, или да си намерите тръба. Аз за тази цел съм взел един кролбар, защото не ми се търси тръба. Сега, отивате към тръбите, може и Мимик да намерите в гората там. Да, аз предлагам да идем някъде друга и да го убием, защото той сега не знам дали се е спалнал. Еми, ви трябва да се е спалнал, защото втори път прави това видео. Просто можем да им обясним как да го убием. Опа, ау. Защото е доста лесен. Като го утрете, той рекошира от вашите удари и може много лесно да се убие. Не е толкова труден за убиване. И по този начин ви е много лесно. Но ако за първи път играете, ще ви... Дай да им покажем как да убият Traffic Light-а. Ела. Да. Значи, за да убият Светофара Traffic Light-а, Светофара е много лесен. Може да мърдате, като е червено не мърдате. Това от Squid Game. Като стане зелено, идвате тука и го удряте. Спирате като е червен. Като е зелен пак го удряте, докато е червен не мърдате и не го удряте, защото ще ви атакува. Ама тук има много пари, братле. Тук има много пари, брат. И да, много лесно е. Сега ще ви покажем Мимика, ако се е спалнал. Odyssey, идвай. Идвам бе, ама изчакай малко, че аз съм... Не се е спалнал, добре. Ще покажем малко по-късно. Яла, свети, че аз нищо не виждам. Има някакъв огромен кен тук, брат. Яла. Стига бягал, яла тук. О, голяма туалетна хартия и бънджи, брат. Какво намери? Ай, сега. Малко секретна част от видеото ще ви покажем как да изземете граплера. По-скоро аз ще ви покажа Тубат да не умре пак. Отиди си от нормалния край, аз отивам от секретния. Да не умреш пак. Добре. И нали минавам си от тука. Идвам тука, само много внимавам. Може и от тука по стената, но... Добре, но не е безопасно. За малко ще да умра. Идвате тук. Тук е една платформа, много лесно се скача. За тук ще ви трябва светлина, тук е много полезна светлината. И от тук, виждате ли тази платформа? Взимате, скачате с нещо. Gravity Gun, граплър или ракета, защото да не умрете. Добре, след малко идвам. И идвате тук. Идвате тук. Добре, взимам ти граплър след малко. И идвате тук. Граплвате се на това. Стига да не умрете. Много се внимава тук. Току-що умрях. Еми, там трябва да направите паркур и ще вземете граплър. Не е толкова трудно за обяснение. Трябва малко време. И сега ще ви покажем следващото нещо, как да убиете. Ще използвам. Това е кокошката. Тя не е лесна, просто бяга големия. Кокошката ще ви трябва следните неща. Кролбар. Ще ви трябва кролбар. Много пари направихме. Аз няма да я бия, Odyssey ще я бие, ще ви трябва кролбар и стън. Ето го, стън, флеъргън се нарича. За голямата кокашка ли бе? Добре. Аз мислих, че за малките. Те са лесни, просто бягат. Сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа един трик с бънджи топ, ще вземете.
Е, така правите и... Тук има мистер Армстронг, да знаеш. Добре, да, той нищо няма да ни направи. Аз съм тук. Тук внимавайте, че ако паднете, умирате и загубвате всичко. Да. Този паркур е доста лесен, просто гледайте да не паднете. Сега, взимате флеъргъна, приближавате се някъде ето тук. Стреляте по земята и я оцелвате. Тя се стъмва, вашия приятел или вие двамата и я биете колкото можете. Тя е стъмната, не мърда, не ви прави демидж. От тази кокошка се взимат следните неща. Взимате и яйцето. Яйцето е много скъпо. Да, за около 300-400, зависи. Тук има голям болт, тук има голям болт. И имате различни банани, които може да си взимате, но ние сега няма ги вземем, защото трябва да ви покажем следващите. Така, следващото е мистер Армстронга. Мистер Армстронг на пещерата или... Пещерата, да. Окей. Защото така е труден. Аз не знам дали е тук още. Принцип, в момента е коледен апдейт и в момента го няма тук. Обаче, когато е тук и ви подгони, се качвате ето тук горе, ето така, идвате ето тук долу, ела да им покажа. Да, идвате ето тук долу с един крowbar, той се покаже тук и го удрате. И го убивате или лутвате. Да. Следващото нещо е Giant-а. Giant-а е малко по-сериозен, защото... Ще ви трябва 2 стъна за него. По-голям. Да. Уау! Гледай къде ме изпрати! Опа, стъпнах. Взимате си стън. 2 взимаш. Взимате стън. И той ще вземе един стън. Крowbar. Ето стън. Крowbar, стън. И тръгвате. Той е още тук в началото. Има много джайанти. Друг джайант има долу в кейва. До Haunted House, обаче ние там сега нямаме работа. Така. Фак, не оцелих. Идете в джайанта. Стреляй. Стънваме го. Стъннате. Почвате да го биете. Не мога да го бия сам, брат, помощ. Фаща ви. Ех, че браво на тебе, лапич! Браво на тебе, лапич! Браво е, пичага! Браво е! Купи стън, чакай, какво стън? Оказва се, че не може сам да го биеш, защото ти трябва приятел или 2 стъна. Да, ще ви трябва приятел, за да го бие. Преди беше още по-лесно. И ето така. Ето. Имате стън. За Anglerfish е още по-лесно. Сега ще ви покажем. Взимаш, вземи една лампа. Така. Взимате един фенер. Сега ви показвам. Аз ще покажа да знаеш. Окей. Ще ви трябва или да сте... Трябва ви или да сте много бърз, или ви трябва граблер или гън. Взимате един фенер. Ама ти трябва бягаш, защото няма да гоня, ако си много далеч, защото няма Вашия приятел ще ви чака на спауна и го привличате. Така, ето го. Има Армстронг, чакай. Не се пушете, с малко е страшничък. Много вика. И той умря, този пичага. Тази част трябва да я кътнеш. Не, няма да я кътвам. И продължавате да следите към него, защото... Не прави като мен! И тук, като дойдете в сейф зона, той не може да ви убие. Ела, бе. Така... Карваме го тука.
И той не може да ви бие. Не може да ви бие и го убивате. О, Това е леко. много лесен начин. Дали ще даде помпа или нещо друго? Сега, Не. забравихме да ви покажем как да убиете мимика, защото не се беше спалнал. Сега ще отидем. Не там, не там. Тук може да го бием. Той тук го има. Къде? Там. Там го има. Сега ще ви покажем как да убиете мимика. Има Армстронг тук. Ето така се бие Армстронг. О. Ето го и той е много... Да, ето. Точно така се бие Армстронга. Противни се още малко. Така. Да, И ето го той, нищо не може да направи. Ето. Така се бие Армстронга. И сега ще ви покажем мимика, като за последно. Аз взех коверборд. Внимай, че има ангар. В кейва, в кейв. Влизате в кейва или в Силърс. Предпочитам в Силърс. Нямам си да представя откъде го взе това. Даде ми го от мистер Армстронг. Да, бе. Еми, да. Тук много внимавате, защото от тази лава паднеш ли няма излизане. Фенер взе ли поне? Фенер взе ли поне? Да, абе, аз имам. Свети, ял свети, че нищо не виждам. Имате кокошка. Нищо не виждам, брат. Ето. О, шит. Събрихме. Ето го, Ето го нашия приятел, виж го. Ето го, т.е. кипър лесния. Ето го. Да. И... да. Мога да се тръгваме вече, наистина. Дай наобратно, яла, къде си, не виждам. Умре. Той умря то. Ще го пак. Еми, така става като не внимавате, хора. Така става като не внимавате. Това трябва. Няма, не кътвам нищо. Трябва много внимателно го дитнеш това видео, да знаеш. И да фурма подгори! И сега за кой ще ходим? Това беше видеото. Хора, това беше от видеото. Ако искате още такива видеа, може да се абонирате за канала Скамбанка, да харесате видео, да пишете в коментарите, ако имате въпроси. Следващото видео ще се опитаме да идем... Последващото. Следващото видео ще се опитаме да идем надълбоко в Силърс, във втория мейс и да се опитаме да вземем няколко куфара. До сега с него никога не сме били там и ни е много страх. И другия път ще се опитаме и ще ви покажем Пува, ще го качим в YouTube. И да, като цяло, чао!